Пипи устройва прощален пир. Ето, Ефраим, ти си пораснал. Пепелота Виктуалия, транспаранта ментолка Ефраимова, дългото чорапче. Мило мое дете. Так му щях да кажа, че ти си пораснала. Разбрах, затова го казах първа. Силна ли си както преди? Дори по-силна. Да опитаме ли? Разбира се. Ела. Момент. Хайде, започвай. Вече започнахме, не усещаш ли? Натисни силно. Боже! Какво ще кажеш? Ти си много по-силна, отколкото преди. Пипи, Лота, Виктуалия. Не мога да повярвам колко сила имаш. Преди аз бях по-силният. Сега сме еднакво силни, но след година ще да победя татко Ефраим. Още не знаеш, че имам двама нови приятели. Ето, Томи и Аника. Чудесно. Добър вечер. Това е баща ми. Негово величество крал Ефраим Дългия чорап. Добър вечер. Аника. Добър вечер. Томи. Татко, нали си крал на един остров? Разбира се, че съм крал. Крал на коредутите на остров Такатука. Вятърът ме отнесе зад борда, а морските вълни ме схвърлиха на брега на острова. През цялото време си знаех, че не си се удавил. Аз да се удавя? Изключено, невъзможно. Моя голям корем изплувах. Ела при мен. Щом отплаваме, тръгваш с нас. Знам, че ти си иска, нали? Kusum kara, kusum kubra, kusum kara, kusum kubra kara, kusum kubra, kusum kara, kusum kubra, kusum kara, kusum kubra, kusum kubra, kusum kara, kusum kubra, kusum kara, kusum kubra, kusum kara, kusum kubra, kusum kara. Не е лесно едновременно да свириш и да пееш, нали? Kusum kubra. Usum kubra kusum kara, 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 usum kubra kusum kara. Какво означава това? Усакуса. Усакуса? Не, казва се Усум Кубра, Кусум Кара. Прощалната песен на коредутите, когато отплавахме с лудетина. Какво означават думите? Много просто. Означават връщай се по-скоро, бели кралю. Усум Кубра, Кусум Кара. Усум Кубра, Кусум Кара. Usum kubra kusum kara, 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 usum kubra kusum kara. Hey, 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 hey. Внимавай да не пробиеш дупка в пода. Какво от това? От теб ще стане истинска коредутска принцеса. Това е важното. Ела тук. 1, 2, 3 и хоп! Почакай, капитан Дълъг чорап. Сега е мой ред. Не е било толкова
толкова забавни, откакто метахме онази моряшка кръчма в Сингапур. Да. Какво ти, Аника? Аника! Томи, толкова съм тъжна. Защо? Защото Пипи ще отплава с кораба на баща си. Може би никога повече няма да я видим. Татко, събуди се! Хайде бързо! Закуската е готова. Чакате на масата. Здравей, Пипи! Добро утро! Виждали ли сте сутрешната гимнастика на Корекоредутска принцеса? Не. Вечер ще бъде по-красива. Шалките по мен ще дрънчат, когато танцувам около огъня. Принцеса Пипилата ще има хълки по носа и очите. И няколко по ръцете и краката. Знаеш ли кога ще отплавате? Да, когато натоварят лодетина с достатъчно провизии. Повече няма ли да се върнеш във Вила Вилекула? Ще се върна, когато се пенсионирам. След около 50 години. Тогава ще си играем колкото си искаме. Какво правиш, Пепелота? Пак ли си измисляш? Разбира се, татко Ефраим. Толкова е забавно. Една негърска принцеса не бива ли да се измисля? Вечер край огъня. Ще имаш достатъчно време. Ще ти хрумне какво ли не. Обикновено ги лъжа, че палмите са се превили. Така се радват, че започват да бият барабаните. Когато аз лъжа, никой не бие барабан. Наскоро си измислих една опашата лъжа. За теле, което плете половери и се катери по дърветата. Най-хубавото беше, че си вярвах на всяка своя дума. Но никой не биеше барабани. Несправедливо е. Толкова хубава лъжа беше. Пипи! О, това е приятел Лизе. Пипи! Да влезем вътре. Ще скрием татко. Пипи! Защо избягахте? Просто така. Пипи, ние с теб трябва да си поговорим отново. И то много сериозно. Защо? Повече не може да продължава така. Трябва да дойдеш в детския дом преди да застрашиш сериозно Аника и Томас с лудориите си. Някой трябва да се грижи за теб, тъй като вече си имаме отличен дом за деца без родители. Няма нужда да ме пъкаш от дом за деца без родители. Аз си имам баща. Отново лъжеш, Пипи. Знам, че ходиш навсякъде и разказваш, че баща ти е негърски крал на някакъв остров в Южно море. Но знаеш, че това е лъжа, нали? Да, това е лъжа. Значи съм права. Нямаш баща. Не си права. Имам си баща. Не лъжи отново, Пипи. Ти самата току-що каза, че това е лъжа. Не, казах само, че баща ми не е в Южно море. Може и да е някъде другаде. Някъде другаде? Къде е детето ми? Тук. Съндъка за дърва. Мислиш ли, че е смешно, Пипи? Не вярваш ли, че баща ми е долу?
Това е глупост. Вярваш или не? Не, не вярвам. Никое дете не държи баща си в съндъка за дърва. Аз да. Виж, какво ще кажеш? Значи, това е твоят баща? Тогава всичко е наред, моя малка Пипи. Да, всичко е наред. Пипи няма нужда от детски дом. Разбира се, че не. Сега тя си има баща. Много се радвам. Наистина. Ела, Мишленце, трябва да ми помогнеш. Радвам се, че вече сте тук. Много жалко, че сега ще отплавате за южните морета заедно с милата си дъщеря, капитан Дълъг чорап. Не е ли по-добре да останете във вила Вилекула? Хайде, побързай. Ще заживеете нормален живот. Едва ли е добре за един стар морски вълк. Но моля ви, сигурно сте морски вълк, но не сте стар. Виж, Мишка! вътре има още много мишлета. Да ги пусна ли? Не, за Бога, не понасям мишки. Помощ! Пипи. Ама как избяга? Заради едно мишленце. Браво, Пипи. Здравей! Здравей! Здравей, капитане! Здравей, Пипи! Здравейте! Идва Пипи! Пипи е тук! Кой? Капитанът с дъщеря си! Здравей! Здравейте, ето ме! Здравей, Пипи! Здравей, Фридол! Добре дошла! Здравей, лудетина! Качвам се! На борда, принцесо. При вас всичко наред ли е? Да, липсваше ни. Няма да те оставяме сама. Добре дошла на борда. Поздрави старата лудетина. Нали не си е забравила? Привет, лудетина! Точно така. Дръж я, Фридолф. Радваш ли се колкото мен, Фридол? Да, много. Липсваше ми. Здравей, Пипи! Здравей, Лав! Добре дошла. Най-сетне. Далеч в южните морета се чувстваме като в свой дом. Не само когато слънцето грее, а и щом буря завилне. Стане ли ни мъчно за дома, знаем ни една рецепта. Моряшка песен носи се, отваряме бачонка с ром. Чуйте всички! След обяд заповядайте на прощален пир във вила Вилекула. Тогава ще разберем кой е по-силен, Пипи или аз. Да живее, Пипи, дългото чорапче! След обяд ще има прощален пир във вила Вилекула. Всеки, който желае да заповяда. Пипи, може ли да доведа братчето си? Нали казах, всеки, който желае. Колкото повече, толкова по-весело. Нямам търпение да отплаваме. Знаете ли колко е хубаво в открито море? Какво ще правиш по цял ден при корекоредутите? Още не знам. Първо ще си построя хубава колиба. Ще се гмуркаме за перли. Ще си поиграем и с дружелюбните акули. Здравей, Катя! Здравей! След обяд ще има прощален пир във вила Вилекула. Кажи на всички деца. Да, добре. Алън? Алън?
Алан! Давам прощален пир в вила Вилекула. Супер! Да дойдат всички. Чао! Аз ще дойда. Ще бъде много весело. Предчувствам го. На нас не ни е весело. Томи? Аника! Какво има? Трябва да побързаме. Моряците и децата ще дойдат съвсем скоро. Добре, ето. Не мога по-бързо. Напълни бъчвата с лимонада. Ей сега. Остави малко и за моряците. Това ли са всички чаши и чини, които имаме, Аника? Не, Пипи, не съвсем. Изнеси всички навън. Би трябвало да ни стигнат. Ки чаши. Не се тревожи, ще стигнат. Така е редно. Ще изнеса голямата торта, която направих. Да ти помогна ли? Моля те. Който вдига цял кон, ще се справи и с една торта. Добре дошли! Да живее принцесата! Обявявам състезание по надяждане. Да покажем на принцесата какво можем. Готови ли сте? Да. Не го обели за теб. Искам още лимонада. Аз също, Томи. Има достатъчно за всички. Ето и за теб. Там не искаш.
Капитан Дълъг чорап. Да, по-силно. Кой е по-добрият? Продължаваме, хайде! Давай, Пипи, покажи му. Добре, Пипи, ще успееш. Давай! Капитане, не може да бъде. Малката ще те победи. Ще поеме командването на кораба. Давай, Пипи, давай. Ти си по-силно, отколкото смятах, пипилота. Но не си по-силно от мен. Пипи е най-силната на света. Хайде, петима моряци върху вратата. Вие тримате и ти, Олаф. Държиш ли я? Хайде, да се качваме. Хайде. Така. Браво, капитане! Сега е ред на Пипи. Да, мой ред е. Какво ще покажеш? Ще дигна коня. Коня ли? Да, и не само коня. Тони и Аника ще се качат върху него. Ела насам. Дръжте се здраво. Пипилота, ти си най-силната на света.
Пипи, наистина ли ще отплаваш надалеч с кораба на баща си? Какво ще правим без теб? Не знам, Тони. От снощи и аз си мисля непрекъснато за това. Каквото има да става, ще става. Не заминавай, Пипи. Ами баща ми? Толкова отдавна не сме се виждали. Искам да съм с него. Кога ще отплават? Утре сутринта в 10. Лудетина ще вдигне котва. Така каза баща ми на моряците. Не съм подозирала, че човек може да изпитва такава тъга. Här kommer Pippi Långstrump, tjolahopp, tjolahej, tjolahoppsan sa. Här kommer Pippi Långstrump, här kommer faktiskt jag. Har du sett min apa, min fina söta lilla apa? Har du sett herr Nilsson, ja för han heter faktiskt så. Har du sett min villa, Villekulla villa? Vill du veta varför villan heter så? För där bor ju Pippi Långstrump, tjolahopp, tjolahej, tjolahoppsan sa. Där bor ju Pippi Långstrump, ja där bor faktiskt jag. Det är inte illa, jag har ju apa, häst och villa. Kappsäck full med pengar, det är det också bra.